Здрасти. Що те ви прати? Стефан в отпуск. Си проветри малко колата, че имаш напоследък. Твой човек е тук. 3 часа бил тук. Сега ще видим да си кажа какво ме мъчи. Добър ден. Казвам се Даниел. Дошъл съм тук да ти помогна. Ти как се казваш? Не ми се говори. Да, разбирам. Но за да седиш тук има някаква причина, нали? Около 3 часа е. Ще слиза ли? Ще слиза, къде ще ходи. Разиграва някакво театър. Качва се на перваза и слиза. Той ще като оня, Спайдермена. Ма не готова. Колко пъти го сваляхме? Аз 2 пъти, третия път не бях на работа. Аз бях тогава, миналото лято. И пак се беше качил само по гащи на покрив. Значи от колко? 7:30. Значи имаме време. Изглежда спокоен сега, седнал е вече. Така е. Изморяват се и сядат. Няма смисъл да стоиш тук. Ако имат нужда от съдействие, колегите горе ще ни дадат сигнал. Добре. Господине? Пожар ли има? Не, няма. Един е седнал и твърди, че ще се самоубива. Къде? Там горе на прозореца, само че ситуацията е овладяна. Има си преговаряш при него, ще се разберат. Успех! Благодаря, всичко добро. Да, в апартамента съм, обаче виж, случай е малко по-сложен. Не иска да говоря въобще. Предишният какво? Беше лесен. Още в началото се каза, че иска да се мята заради жена и се разбрахме много бързо. Той ще излезе някой философ. Кажи, какво да го правя? Моят книга е нещастник. Аз поне имах 5 по философия ти. А? Колко път си хора на поправка? Стига глупости. Виж, колегите казаха, че се е качвал на перва за няколко пъти и после е сядал. Не, сега се стои съвсем кротко. Обаче не иска да... Нищо не иска да казва. Книги. Много книги. Цигари, една чаша. Не. Бутилка с алкохол не виждам. Не, не ми изглежда да е пиян. Никак. Добре. Добре, ай.
кой точно действа. Защо избра този прозорец точно? Това там долу не е ли детска градина? Може ли да ми дадеш една цигара? От моите? Не мога. Как така не можеш? Нямам право. Ако искаш, мога да ти оставя една е тук. Сам ще се вземеш. Нямаш право. Нали си дошъл да ми помогнеш? Искам да ти помогна, обаче тук не е най-удобното място, нали? На мен тук ми е добре. Е да влезем вътре, да ни гледат всички. Те вече видяха. Няма проблем, ще им кажем, че е станала грешка. Че се качил да чистиш прозорците. Защо седиш тук? Сложно е. Да, разбирам, но за да ти помогна, трябва да знам причината да стигнеш до тук. Дай му два парцата, мало. Да. И след това по един през 4 часа. Не повече от 8 на ден. Да. И витамин С. Айде. Обаждай се, чао. Коста, нещо ново? Говорят си нещо. Обаче поне си я седнал на задника. То да не излезе някакво като оня спайдермена. Кой е това? Не го знам. Си ли го засичал? Катереше се по улуците, по сградите. Преди една година, може би. Толкова. Не е бил в моята смяна. Веднъж се качи от... От петия етаж на покрива. Пожарникарите го дебнат. Едните са стълбата, другите на покрива, от двете страни. И преди половин година се качи гол, погащи. И какво да го правиш това, като ти го докарат? Отвъртех му два шамара и това е. Че и три. Еми, може ли да ангажираш толкова екипи? Еми, ако наистина се случи нещо. И хората имат нужда от помощ. Да, въобще не ги мисля в тези неща. Дай ми сега. Какво има тук? Планина. Планина в Южна Америка. С колко букви? 4 букви. Има ли някой излязла? Третата. Д. С кого се засича? Малко въздух. Засича се унгарски писател 878-52. Ай, сега ще го намерим. Казвай колко букви. Много. Дай да намерим първо планината. Ето. Взели ми сметана. А, да. Казаха, че се е кръпно да говорят. Идеално. Извинявайте, вие няма ли да разпънете нещо отдолу? Ти май гледаш много филми. Гледам, да. Ама ако скочи? Спокойно, ако тръгне да скача, ще му сложим нещо. Да. Много умно. Виличка, всичко е наред. Там е екип.
и говорят. Гледат холивудски филми и си мислят после, че неща се случват, е така лесно. Снощи гледах някакъв филм, един тръгнаха да го отвличат. Сложиха му кърпичка с хлороформ на устата и той заспа веднага. И как става тая работа? Това за да те хване трябва най-малко 5 минути, то само ще замая. Но те гледат и вярват. Какво прави? Главам, че там горе. Цирк разиграва. А, артист значи. Аз едно време работих в цирка. Помните ли вие? Гледам, тогава сте били малки. Имахме изключително талантливи артисти. Ние бяхме на второ място в света след Съветския съюз. Да. И фестивал не е имало нашите артисти да участват и да не са се върнали с награда. Аз започнах от 66-та и до 83-та година, когато изгоря цирк. Хубава, голяма сграда. 2000 места. Вашите колеги се бориха с часове. Големи пламъци. Пожара за няколко часа и си изгоря. И квили версии ни пущаха. Наш жонглер уж с факли, нали, репетирал и изпуснал факлите на талаш. Набидиха и други възрастни актьори, ама след това разбрахме ние, били са уния от профсъюзите. Искаха да разчистят мястото. След няколко година всичко излезе наяк. Направили са доклад строителите, че по време на основния ремонт на цирка е снет пласта от противопожарна импрегнация на стените. Но машинните елементи, основите на купола. И не само това, ами и боядисали отвънка с едни бои, които са лесно запалили. Бронзовите бои, знаете. Прощайте, ние била е малко планувана тая работа. Заети сме малко. Та и наша. Да, да, извиняваш. Извинявай. Работете, момчета. Извинявайте. Не знам какъв номер изпълнява артиста, колегата ми. Вие не слагате ли нещо отдолу така? Някаква осигуровка? Вижте, това са устарели техники. Вече сме 21 век. Има си европейски стандарти. Добре, имате право, да. Аз не съм ходил 25-30 години на цирк. Не знам какви са европейските стандарти, но вие знаете, че това работи. Иска да ми вземат книжарницата. Кой иска да те вземе? Общината, мутрите, не знам кои са, те са ни и същи. От колко време имаш? Баща ми отвори преди повече от 30 години, аз бях много малък. Но в последните години аз движа нещата, тъй като него вече го няма. От една година се опитват да ни изгонят оттам. Искат да строят някаква бизнес сграда или мол. Нямам идея. Нещо иска да правя. Много хора си продадоха имотите в района, тъй като им оказаха натиск. А ти не искаш да я продаваш? Не, разбира се. Тя е на баща ми. Аз съм израснал там. Ми трябва да обжалваш. Ако има заверено дело, ти няма как да почна да строиш. Няма как. Водиха сумата и дела, нищо не става.
Днес получих писмо, че трябва да се изнесем до един месец. Не знам какво се направи. Може ли да ми донесеш чаша вода? Добре. Е, сега ще кажа на колегите да донесат. Разговори се. Иска вода. Донесете ме след малко. Ето, дай го тази. Добър ден. Добър ден. Случило ли се нещо? Видях, че вратата е отворена и помислих, че е забравял да заключи. Вие коя сте? Аз живея в съседния апартамент. Всичко е наред, госпожо. Просто вашия съсед малко ни разиграва. Как така ви разиграва? От 4 часа стои на прозореца и заплашва, че ще се самоубива. Как така ще се самоубива? Може ли да го видя? Не може, госпожо. Вътре има наши колеги, преговарят с него. Те ще си свършат работата. Много му се събра последната година, наистина. Преживя тежка депресия, проблеми с парите. Вижте, всички имаме проблеми, ама като накацаме по прозорците, ще ги решим ли? Свестно момче. Спокойно, госпожо. Колегата ще се разбере с него. Прибирайте се, не го мислете. Всичко ще е наред. Как да не го мисля? Добре, аз живея в съседния апартамент. Ако се наложи, потърсете ме. Разбира се. Ще поговоря с него. Разбира се. Благодарим ви. Благодарим ви за съдействието. Звъни. Каква е тази жена? А, ясно. Окей. И то ли е заради жена? Не е жена. Скоро имаше един, дето искаше да се хвърли, защото жена му го зарязала. Взела му и апартамент. Ама хубаво са го казали хората. Жената е като торнадо. Идва със силно духане и си отива с къщата. Моите, ако се тръгне, ще почерпи. Я колко риба има в морето. Някаква съседка се е появила и казала, че имал депресия. Депресия? Педарски истории. Ама много изнежени станаха. Баща му, ако го беше бил на времето, ще жили да има депресия. През много неприятности си минал. Обаче си силен човек. Не знам дали съм силен. Може и да съм. Те силните хора така висят по прозорците като мен. Виж. Държавата не става така е. Обаче не трябва да ги оставяме тези свине така. Всички бегат. Ето и ти сега искаш. Половината ми приятели заминаха в чужбина. И там пращат пари на семействата си, се оправят нека. Трудно е, всеки търси варианти. Обаче това твоето не е най-подходящият вариант. Така просто ги оставяме да си развеят коне. И тези там долу, малките, дето си играят в двора. На кого ги оставяме? Аз... знам, че е така. Стигнал си дъното, да. От тук нататък, посоката е нагоре. Ще изплуваш. Мислиш ли, че е възможно?
Убеден съм. Да. Посоката е нагоре. Ай, дай се навътре. Аз бях първия с такава в коса. Да, бе. Гледай как се е направили за телефон. Почна се затоплива, лудите плъзнаха навсякъде. Изчиствахме едни складове на времето и аз си го прибрах. Викам, може да потрябва. И това нещо у вас в апартамента ли го държите? Не, не, аз живея в къща. Е, там имам двор, отзад едно складче. И ето ви, може да го ползвате. Е, гледай, стабилен е. Това е на 40 години. А и еластиците не са мръднали. А? Като нов е. Айде се прибирате вече, се почувате. Мото момче, аз ще се прибирам. Цяла вечер ще спя. Ще се почивам. Ще те да взема още едно кафе нещо. Вземи едно за мен.